Здравейте! Предстои ни среща с една световно известна лекарка, която долетя преди ден от Лондон, за да разбие представите на голяма част от вас за това какво е здравословно хранене. Въпреки, че като се замисля, като че ли напоследък, нейните принципи бавно и полека си преправят пъти у нас. Вижте в следващото видео за какво говоря. Доктор Наташа Кембъл Макбрайт завършва с отличие Башкирския медицински университет в Русия през 1984 година и след това специализира неврология в Москва. Практикува 5 години като невролог и 3 като неврохирург в родината си, но създава семейство с англичанина Питър Кембъл Макбрайт и се премества да живее и работи във Великобритания. Наташа и Питър имат двама сина, единият от които е диагностициран с аутизъм в ранна детска възраст. Тогава тя решава да се посвети на това да му помогне. Заема се сериозно с изучаване на причините за аутизма и начините за неговото лечение. И именно в този период доктор Наташа Кембъл Макбрайт развива своята теория за връзката между храненето и неврологичните разстройства и специализира хранене и диетика в университета в Шефилд. След като успява да излекува сина си напълно и цялото семейство може да си позволи да забрави за диагнозата аутизъм, през 2000-та година доктор Кембъл Макбрайт се завръща към практиката си и от тогава ръководи собствена клиника в Кеймбридж. Тя се усъвършенства в използването на храната като лекарство и се превръща във водещ експерт по когнитивни и други умствени разстройства, както и по храносмилателни и имунни нарушения при деца и възрастни. Доктор Кембъл Макбрайт лекува успешно също така и пациенти с сърдечни заболявания, високо кръвно налягане, аритмия, инсулт и други осложнения на атеросклерозата. През 2004 година доктор Наташа Кембъл Макбрайт публикува първата си книга «ГАПС. Синдром на храносмилателната система и психиката» или «Природно лечение на аутизъм, дефицит на вниманието, хиперактивност, дислексия, диспраксия, депресия и шизофрения». В нея тя изследва връзката между физическото състояние на пациента и функционирането на неговия мозък и излага с подробности лечебния си хранителен протокол ГАПС. В края на 2007 година публикува втората си книга «Сложи си сърцето в устата» или какво всъщност представляват сърдечните заболявания и как да ги предотвратим или дори излекуваме. Доктор Наташа Кембъл Макбрайт е основен лектор на редица медицински конференции и семинари по света. Често изнася беседи пред здравни работници и пациентски организации, сътрудничи на редица медицински списания. Тази година, за радост на българските читатели, на всички семейства на деца с проблеми в развитието у нас, книгата на доктор Кембъл Макбрайт за ГАПС диетата и вече излезе и на български. Защо състоянието и функционирането на червата е свързано с умственото здраве и защо насред продължаващата фобия от холестерола, тя препоръчва диета богата на животински мазнини и холестерол. Отговорите от самата доктор Наташа Кембъл Макбрайт сега на кафе. Много ми е приятно да посрещна на кафе доктор Наташа Кембъл Макбрайт. Welcome. Nice to meet you. Иляна Облакова ще превежда за нас. Заповядайте. Приготвили сме за доктор Макбрайт чай. Предполагам, че ще предпочете пред кафето. Благодаря ви. Много се вълнувам от тази среща и си признавам, че ми е много приятно. Обичам да говоря с хора, които са срещу статуквото, които не приемат една истина просто защото е приета от масата и е така станала публична за повече хора. Търсят свои отговори на въпросите, които задават. И се възхищавам на това, че сте посветили живота си на хора, които по някакъв начин, като че ли официалната медицина е отписала или позагърбила, а на близките се казва, че трябва да се примирят с това състояние. Но пък знам в същото време колко трудно е да се опълчиш на статуквото. На вас трудно ли ви беше? Имахте ли проблеми, особено в една страна като Англия, която смятаме, че е доста консервативна? Всъщност не, нямах такива проблеми. Защото когато открих концепцията на ГАПС, когато разработих програмата си, знаех, че няма смисъл да се обръщам към своите колеги в медицината. Знаех, че те ще убият моята идея в самия и зародиш.
За това взех това познание за хората, които наистина имаха нужда от него, за тези хора, като родителите на болните деца. И абсолютно изоставих своята собствена професия, просто я сложих настрани. Защото именно родителите на тези болни деца разпространиха това познание по света. И те направиха това нещо глобално. Слава Богу, това познание си проправи пъти в България. Ние имахме с вас една среща преди 4 години, която, за съжаление, поради технически причини зрителите не успяха да видят. Тогава ГАПС диетата беше абсолютно непозната у нас. За нея се знаеше в Штатите, в Западна Европа, но вече лека по лека си проправя път. Доста хора научиха за нея, а днес, благодарение на предаването ни, надявам се много-много повече. А и книгата ви има вече на български. Слава Богу! Можем ли да кажем, че по някакъв начин е и революция това, което направихте, но по някакъв начин и връщане към нещо добре познато в миналото, което официалната медицина умишлено или случайно забравя? Трябва да се върнем към традициите си. Концепцията на ГАПС е базирана на чревната флора. И факт е, че ние имаме много различни микроби, които живеят в храносмилателната ни система. И първото изследване, което е направено по този повод, е направено тук в България. Наистина ли? Когато руският учен Илия Мечников е дошъл в България и е направил проучване на киселото мляко и е открил първите пробиотични микроби. И той ги нарича, както знаем, Lactobacillus bulgaricus. Така че това са били първите микроби, които са открити, че живеят в нашата чревна флора. А сега вече науката се движи много бързо и много напредва. И знаем, че 90% от всички клетки в човешкото тяло живеят всъщност в нашата чревна флора. Така че всъщност тялото на човека представлява просто 10% от тази клетъчна маса. То е нещо като черупка, обиталище за тези микроби. И тези микроби влияят не само на храносмилателното ни здраве, но и на всяка една клетка в тялото. Да. Всичко. За всичко това подробно ще разкажем. Само нека кажем, че вие сте в България по покана на Сдружение за деца с проблеми в развитието Бонитатис и издателство Кибея. И снощи имаше една такава безплатна среща, семинар с доста хора. Представихте книгата си. Освен това, те зададоха доста въпроси. Как мина срещата? Много добре мина. Според мен българите са много приятелски настроени, изключително мили и отворени към нови познания. Слава Богу, ние в предаването си правим доста здравни теми и на нас също ни се струва, че като хората стават вече много отворени за това различно знание, което е позабравено. Искат да опитат нещо по-близо до природата, до естественото, не това, което официалната медицина предлага или не предлага, за съжаление, в много случаи. На този семинар снощи присъстваше една майка, която след малко ще видим в видеото. Тя използва ГАПС диетата, за да лекува детето си с епилепсия. Днес то е абсолютно излекувано, но сега ще видим част от историята, подробности от историята на тази майка и детето й. Преди малко повече от 5 години започнахме с ГАПС. Всъщност тогава научих за диетата. Детето ми имаше епилепсия от този тип епилепсии, които се наричат идиопатични, т.е. на медицински език. Не знаем какво предизвиква мозъчната буря. Стандартно това състояние се потиска с антиконвулсанти, които изключително много спират мозъчното развитие. От паралелно с това забелязахме, че има проблеми с храносмилателната система, чревна дисбиоза,
такива нередовни изхождания, често зловонни, диарични. Търсили сме връзката между двете състояния, защото според нас това си беше очевидна връзка. Горе-долу по това време, преди малко повече от 5 години, аз научих за доктор Наташа Кембъл Макбрайт и за нейната книга от един американски сайт. Бях вдъхновена, меко да се кажем. Бях направо впечатлена от това, че намирам човек, който ми отговаря на повечето въпроси, които се блъскаха по това време в главата ми. Позаинтересувах се, изчетох всичко за нея в нета, видях всички нейни интервюта. Разбира се, поръчах си книгата, впоследствие втората и книга също. Добих кураж и просто трябваше да действаме. Имах притеснение как още ще приеме храната, тъй като той си имаше стереотипи, предпочитания в храненето. Оказа се обаче, че тези страхове са повече в моята глава. И до ден днешен помня един октомврийски ден преди 5 години, когато му сложих на закуска първата му гап супа, която беше от телешки джуман с тиква. Нищо повече. Той седна, взе лъжичката и лако му изсърба няколко чинии, при което аз разбрах, че това е неговия начин на хранене. И с учудване всъщност установих, че детето ми е гладно. Било е гладно, макар че той беше доста пухкавичък. Следващите 3 седмици бяха много интересни, защото той ядеше много. Основно гап супи, а отслабна драстично. Но аз бях подготвена. Бях подготвена от книгата, защото там доктор Наташа предупреждава, че това е естествено начало на детоксикация в човешкото тяло. Промени забелязахме веднага. Продължаваме диетата. В смисъл, това вече не е диета, това си е начин на живот, както ви казах, начин на хранене. Но лечението е дълго. Лечението е едно танго. Две напред, едно назад, ако трябва да бъда точна. Защото има моменти, в които въвеждаш една храна, тръгват нещата, но тогава, когато започне изчистване на тялото, die-off реакции, много често не знаеш как да реагираш, не знаеш как да търсиш съвет. Но има път. Има път и има решение. Детето ми 3 години след началото на ГАПС излезе окончателно от антиконвулсанта. Спряхме антиконвулсанта, което е голяма победа, защото имаме предвид с какво се борехме с една епилепсия, макар и без причини, безпричинна за невролозите. Тази епилепсия и приемания медикамент потискаха неговото развитие, с чието последици пък сега се имаме много работа. Тук чуваме от тази майка за резултатите. На третата година спират лекарствата за епилепсия. Днес детето е здраво и ГАПС вече не е в случая като че ли лечебен протокола за нея е начин на живот. Тя каза това, вече е начин на живот за детето ми. Впечатляваща история. Предполагам, вие от практиката си имате много такива истории и гледате на тази история просто като поредния случай. Има ли някоя, която обаче никога няма да забравите? Някоя история, която ГАП се помогнал? Има хиляди такива всъщност. Наистина хиляди. Всички заболявания започват в храносмилателната ни система. Независимо колко може да е отдалечен органа от храносмилателната система, това, което се случи с това дете, се е случвало с много други деца, милиони по цял свят. Тяхната чревна флора е била увредена и добрите бактерии са изчезнали и са били заменени от лоши бактерии. Като това са микроби, които причиняват заболявания. Те произвеждат вече хиляди от изключително много голямо количество силно химични вещества. Нека да започнем от начало, за да разкажем всичко, което можем в рамките на предаването за ГАПС. Какво е съкращението ГАПС? Какво стои зад него? ГАПС прави връзката между състоянието на храносмилателната ни система и функцията на мозъка. Така че това, което се случва всъщност, е, че ненормалната флора всъщност поема храната и я храносмила по погрешен начин и я превръща в изключително токсични химикали.
И по същото време тя успява да увреди и чревната стена, като я направи пропусклива. И тези токсини по този начин започва да се абсорбират и стигат през кръвообращението ни чак до мозъка. Как, примерно, се развива аутизма? Едно нормално дете се ражда, защото всъщност всички 100% от аутистичните деца по света се раждат с абсолютно нормален мозък. Тези деца нямат никакъв проблем при раждането си. Но тези деца са придобили от своите родители по наследство една ненормална чревна флора. И техните черва, вместо да дават възможност за освояване на хранителни вещества, всъщност стават източник на токсини. Как се учат децата, докато са малки? Те слушат, те наблюдават, докосват всичко, пробват вкуса на нещата, използват всичките си органи сетивни, за да събират информация от околния свят. И тази информация след това бива предадена на мозъка, за да бъде обработена. И точно по този начин се учат децата, бебетата. Това е мама, това е татко, мога да им се доверя. Това е играчка, с нея си играе по този начин. Това е храна, с нея се храня ето така. И това са други деца, аз ги имитирам. Но ако мозъкът на детето е задръстен с токсини, тогава то не може да обработва тази информация. Цялата информация от сетивата ни започва да се превръща в един шум в главата му, една каша. И този шум не дава никаква информация полезна на самото дете. Аутистичните деца, примерно, се знае, че те могат да тръгнат на улицата с непознат човек. Си хващат го за ръката, майка му може да тича след него и да го вика, но детето тръгва с непознат човек. Защото майка му за него не означава в момента нищо по-различно от другите хора наоколо. Те не правят разлика, те не знаят как да си служат с играчките, с храната, с другите деца. Тоест, мозъкът е отровен. И колкото по-дълго детето остане в това положение с интоксикиран мозък, толкова повече вреда се нанася на самия мозък. И толкова по-дълбоко става разстройството съответно. Ако вземем това дете и се занимаваме с него от съвсем ранна възраст, да нормализираме чревната флора, да излекуваме, да запечатаме чревната стена, да запушим всички пропуски в нея, да спрем тази река от токсини, която излиза от червата, тогава мозъка се изчиства. Да попитам... И когато се изчисти, детето започва да се учи. То се пробужда. Да попитам нещо, което много хубаво обяснявате, но все пак, тъй като тук става въпрос за много други заболявания, освен аутизъм, в резултат на какво се развива едно или друго заболяване? Когато имаме чревна дисфункция сериозна, очевидно има големи колонии, доколкото разбрах, патогенни микроорганизми, обработват храната по друг начин, отделят се токсини, по кръвния поток те стигат в мозъка и нанасят различни увреждания. В зависимост от патогенните микроорганизми, от вида токсини, които отделят ли, при едно дете се случва да се разболее, да има аутизъм, при друго да има дислексия, да речем, при някой друг се стига до шизофрения или пък не е това пътя и принципа. Абсолютно е така. Всъщност всеки човек има уникална чревна флора. И това е една уникална смес от токсини, които се произвеждат съответно в тялото ни. Така че ако смесата от токсини един вид, детето може да не развие аутизъм, а може да стане хиперактивно, примерно. Или пък да получи дислексия. Да развие диспраксия. Шизофрения, депресия, анорексия или някакво друго заболяване. Но повечето от тези деца, 85% от тях, всъщност не успяваме да ги диагностицираме по никакъв начин точно. Те имат по-малко аутизъм, по-малко от синдром на дефицит на вниманието, по-малко дислексия, по-малко от различни видове диагнози, но нищо не може конкретно да ги диагностицира. Защото тези етикети всъщност по-скоро описват синдрома, а не дават... Автоимунните заболявания същия ли пътя за развитие и на едно автоимунно заболяване?
85% от нашата имунна система всъщност е локализирана в стената на червата. Да. Така че храносмилателната система е най-големия и най-важен имунен орган в тялото. Защо? Защото чревната флора е всъщност 90% от клетките в човешкото тяло. И тя работи заедно с имунната система. Когато имаме ненормална чревна флора, тогава имунната система също излиза от нормалното си състояние. Всички автоимунни заболявания са родени в червата. Независимо какви храносмилателни симптоми показва човека, човек трябва да започне да лекува автоимунното заболяване от червата. А как стигаме до чревната дисбиоза? Защо днес все повече говорим за нея? Защо е все по-масова? Ами ние сме създали една околна среда в модерния свят, която всъщност уврежда нашите черва през цялото време. Антибиотиците са един от най-силните фактори увреждащи. Особено широко спектърните антибиотици, те убиват нашата добра флора, чрева. Чакайте, много ми е интересно и искам това да го разясним на хората, но трябва да видим реклама сега. Продължаваме след това. Ще влезем и в кухнята, за да покажем как се правят едни починки по изискванията на ГАПС, без още да се ползват никакви зърнени култури, брашна, само с ядки и семена и са изключително вкусни. Днес имаме много специална среща на кафе с доктор Наташа Кембъл Макбрайт. Държа в ръце книгата ѝ, която вече е преведена на български. ГАПС диетата, която ви представяме днес. Хранителен протокол, доста интересен. Сега ще заговорим конкретно за него, който помага при много заболявания. Няма да изреждам, ще кажа само много малка част, всъщност искам да изредя. Аутизъм, дислексия, диспраксия, шизофрения, различни неврологични заболявания, състояния, автоимунни заболявания, дефицит на внимание, хиперактивност, алергии. Няма много, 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 много са заболяванията, така че спирам до тук. Но да се върнем на чревната дисбактериоза, за която заговорихме. Така, на какво се дължи тази чревна дисбиоза, че все по-честа става и все повече говорим днес за нея? Детето наследява своята чревна флора най-вече от родителите си. И в момента на раждане, когато детето излезе през канала на майката, вагиналния канал, то поглъща голяма част от бактериите, които се намират в този канал. И флората в този канал идва пък от червата на майката, от дебелото черво. И ако жената има ненормална чревна флора, тя ще предаде тази флора на чревния чрез своя вагинален канал на детето съответно. И така детето по рождение получава тази флора. Имаме цели поколения хора, които имат такава ненормална чревна флора. И с поколение, всяко поколение се задълбочава проблема. И става все по-труден за справяне. Ако погледнем, примерно, бабата на някое дете с аутизъм, тя е имала, примерно, няколко курса лечение с антибиотик преди да роди дъщеря си. И така леко е била увредена чревната флора. И тя е предала на дъщерята. След това дъщерята израства вече в един модерен свят, лекуват я с антибиотици за всяка настинка. Всеки такъв курс на лечение уврежда още повече чревната и флора. Съответно тя расте, ядейки преработени вредни храни. Съответно детето така подхранва своята патогенна флора в червата. И вече на 15-16 години започва да пие контрацептивни хапчета. А тези хапчета, всъщност, вземайки ги много години подред, те абсолютно разрушават нашата чревна флора.
И до момента, в който тази млада жена вече иска да си има деца и семейство, нейната флора вече е сериозно увредена. И това предава на своето дете. И има доста дълъг период да се уврежда, защото младите жени вече раждат не толкова млади. Така че... Да, жените раждат все по-късно, наистина. Така е. Така че всъщност тези неща се натрупват в организма като увреждания и тя го предава жената на своето дете. Дори миналата година лекувах деца, бебенца, които бяха малко по-здрави от децата спрямо тази година. Такава тенденция наблюдавам. С всяка година се влошава чревната флора в майките и съответно те я предават на децата. Като слушам цялото това нещо, си представям какво съм предала на дъщеря ми, защото имаше периода с противозачатъчни, имала съм, разбира се, много лечение с антибиотици тук там през годините, родих е секцио, така че съвсем пък никакви бактерии не съм ми дала. И от тук натам мога да се моля само всичко да е наред. За сега е алергична. Преди 20 години, примерно, когато аз започнах да практикувам своята професия на лекар, едно дете от 10 000 само биваше диагностицирано с аутизъм. Едно на 10 000. Сега в англоговорящите страни вече имаме едно от 35 деца. Всяко едно от 35. И това вече от 2020 има такава прогноза, че ще бъде едно на 25 деца. И за този период от време в големите страни, като Европа, Англия и Великобритания в случая, ще има пропорция от типа на едно на всеки две деца. Само ако някой сега се включва в предаването ни като зрител, нека да не се чуди каква е връзката на заболяванията, които изредих. Всички те са свързани с чревната дисбиоза, затова за нея говорим. Но напоследък доста се говори за пробиотици. И сега веднага сигурно зрителите ще кажат, добре, ако човек има чревна дисбиоза, независимо дали е довела до някакви по-тежки увреждания или по-леки, защо да не си купи един пробиотик, да засели стомашно-чревния тракт с полезни бактерии и да реши проблема? За един здрав човек този тип добавки с пробиотици всъщност може би са достатъчни. Особено ферментиралите храни. Те са много важни. Това са най-добрите пробиотици. Домашно приготвени и ферментирали храни. Домашно кисело мляко, кисело зеле и други такива ферментирали храни. А детето или възрастният човек, при който вече увреда на чревната флора, при него това не е достатъчно. Трябва да спрем да подхранваме патогенните микроби. И типичната диета, с която се хранят хората, тя обикновено подхранва патогените. Всички рафинирани храни, те подхранват патогените. Тоест, ние не можем да храним добрите микроби. И в един момент, в който станат много силни тези организми, ние вече няма как да поемаме никакви хранителни вещества. Сега ще заговорим за основните хранителни вещества, които според ГАПС диетата трябва да се приемат. Само да попитам още малко за ферментиралите храни. Защо е за предпочитане да си набавим полезна флора, пробиотик от ферментиралите храни, а не от пробиотици, които се продават в магазинната мрежа? Тъй като ферментираните храни всъщност не са представлявали въпрос на избор за човечеството. През повечето ни съществуване на тази земя ние не сме имали хладилници, не сме имали супермаркети, не сме си купували нещата на готово по всяко време. Просто храната била сезонна и ако вашето зеле е готово през септември, ако не го запазите по някакъв начин, то ще изгние и няма да имате зеле през другата част от годината. Така че хората са ферментирали храните, за да ги съхраняват. Те се съхраняват много дълго време. Примерно киселото зеле до 5 години може да остане без да се развали. Така че всеки ден всъщност хората сутрин, обед и вечер са яли по малко ферментирала храна. И
всяка ферментирала храна е пълна с такива полезни микроби, с добри бактерии. И те не са просто някакви голи бактерийки, както са в капсулите с готови пробиотици. Те са се заселили в храната. Те са се защитили от стомашната киселина, от нашите храносмилателни ензими и така могат да преминат през цялата ни храносмилателна система и да си свършат работата. Само няколко думи за правилното ферментиране, защото в нашите традиции български са много популярни туршиите, ферментиралите храни, но според мен ги правим доста вредни, не както добавя се оцет, добавя се захар и всевъзможни някакви добавки, а зелето при ферментацията се прави едно претакане, което се обогатява непрекъснато всеки ден на кислород. Аз знам, че трябва да е безкислородна ферментацията. Как трябва да ферментираме зеленчуците? Само да кажа на зрителите, че виждат кадри, да. Естествените бактерии, които живеят във всички естествени храни, както месото, зеленчуци и така нататък, те се развиват без кислородна среда. Така че, за да ги ферментираме, трябва да създадем точно такава безкислородна среда. Така че, когато правим кисело зеле, трябва да го претакаме, след това махаме сока и слагаме нещо тежко отгоре, за да затворим средата. И така вече може да ферментира правилно, без достъп на кислород. Само да кажа, ето виждаме, след това се затваря с капачка плътно и не се отваря, нали така? Трябва хубаво да се натисне преди това, за да се изкара всякакъв въздух и да напълно в сока си да потъне, всичко да е покрито със сок. Колко време трябва, му трябва, за да ферментира? Два месеца някъде. Може би зависи от температурата. Кисело зеле всъщност е минало годишното кисело зеле. Да. Да. Това, което от миналото година направено, това е най-подходящото кисело зеле. Така ли? Т.е. да не бързаме да хапваме преди още да се случи процеса на ферментация. Да, трябва всяка година да се прави и да се изчаква, за да може... Трябва да хапваме това, което миналата година. А другата ферментация на зеленчуци, за която разбрах с суроватка... Водата от киселото мляко. Може да се използва кефир, кисело мляко за кваска, но трябва да бъде пак в анаеробна, в безкислородна среда. И предполагам от истинско мляко. Не пастеризирано. Да, разбира се, да. Млякото е голям проблем, голяма тема. По-голямата част от млякото в супермаркетите идва от лошия вид крави, да го кажем така. Това са крави, които са създадени хибридно в лабораториите през 60-те години. Те си имат име като порода Holstein Friesian. Те всъщност произвеждат до 3 пъти повече мляко от една нормална крава като дневна продукция, но те не са здрави. Те не са нормални животни. Те са заразени с инфекции, имат артрит, обикновено умират от рак и имат много кратък живот всъщност. И тези нездрави животни дават едно нездраво мляко съответно. Аз лично имам огромно количество научни материали, които показват, че млякото е в основата на всички болести. Могат да причинят болести на сърцето, рак, всякакви имунни болести. Всички тези изследвания са правени с такова купешко мляко. То е пастеризирано. It's a pasteurized milk. Да, то е също така пастеризирано, но млякото трябва да идва от истински крави. Такива, каквито ги е създала природата. И такива, които се хранят навън на нормална ливада. Под слънцето. Все по-трудно ще намираме, за съжаление, такива животни. Трябва да се върнем отново към традициите си. Има любопитни факти за пастеризираното мляко. Ако едно малко теле се храни с пастеризирано мляко, то задължително умира. Има други интересно нещо. Вие сте казали вчера точно на семинара, което е свързано с пастеризирано мляко и салмонела. Да, ако вземем млякото на което и да е животно, то е живо.
включително и човешкото мляко. То е така наречената бяла кръв на жената. То има живи, активни кръвни телца в него, имунни клетки, активни хормони, активни ензими, активни витамини, всякакви живи култури. И енергията всъщност идва по този начин, през това мляко. Когато го пастеризираме, обаче убиваме всичко. Убиваме всички тези клетки, убиваме ензимите, хормоните и това става едно мъртво, една мъртва материя, абсолютно разрушена. И тялото трябва да работи много усилено, за да се изчисти, да изхвърли. И много хора имат непоносимост към лактозата, защото суровото мляко съдържа ензим, който помага за смилането на лактозата. Когато обаче пък пастеризираме млякото, този ензим се разрушава. И хората не могат вече да смилат млякото, да го усвояват. Има много пациенти, които започнаха да пият сурово мляко и вече не бяха с такава непоносимост към лактозата. А наистина ли непастеризирането може да унищожи салмонелата, бактериите или и обратното, пастеризираното? Имаше такъв експеримент, който беше проведен. Взете една кана с пастеризирано и една с непастеризирано мляко и слагат бактерии, които заразяват млякото с салмонела и в двете кани. При суровото мляко тази бактерия всъщност измира много бързо, защото всички живи имунни клетки в млякото я убиват. Но в пастеризираното тази бактерия се разраства и всъщност те заразява млякото. Сега да започнем конкретно обаче да говорим за основните хранителни вещества. Според ГАПС, кои са приемливи, кои можем да консумираме, кои не, от въглехидрати, протеини и мазнини. Да започнем с въглехидратите. Кои са разрешени в ГАПС, кои са забранени и защо? Това, което трябва да разберем е, че тялото ни е направено от майката природа. И създавайки това тяло, природата ни е дала всички необходими храни, които са нужни на тялото ни. Но трябва да ги консумираме в естественото им състояние. Когато започнем да ги обработваме в своите фабрики, ние ги разрушаваме и ги правим неподходящи за човешкото тяло. Така че всички обработени храни трябва да бъдат махнати от диетата. Те са причината за всички болести, от които страдат хората. Те са причината за рак, за сърдечно-съдови заболявания, автоимунни, умствени заболявания и така нататък. Ние трябва да си купуваме всяка храна в естествената й форма, природната й форма. Природата не е направила хляба готов. То не расте по дърветата, нали така? Тоест, трябва да вземем зърното, да го смелим и после му се добавят химикали, за да може да го консервираме за дълго време и после приготвяме продукти от него. Но това са изключително рафинирани субстанции. И всички храни, които са ни трудни за храносмилане, те са всъщност преработени. Те трябва да бъдат премахнати от диетата. Трябва всичко сами да си приготвяме вкъщи, започвайки от сурово естествени продукти. Ядем месо в ГАПС диетата и всъщност се фокусираме върху естествено отглеждане. Само малко още за въглехидратите искам да попитам. Добре, тези, които са сложни, предполагам са трудни за преработка, защото казахме, че имаме чревна дисбиоза, там има много патогенни микроорганизми, които ги преработват по начин, по който на тях им харесва. Най-вероятно тези въглехидрати им служат за храна и за това да се размножават още и още. Но кои са полезни? Да какви въглехидрати можем да едем, ако сме на ГАПС? Какво? Всъщност, майката природа не ни е дала отделно въглехидрати, протеини и мазнини. Тя ни е дала храна. Сигурно, за да улесна зрителите, искам да кажем все пак въглехидрати, които могат да консумират. Най-добрите въглехидрати идват от зеленчуците, от плодовете. Това са. Зеленчуци и плодове. Но разбрах, че в никакъв случай зелени плодове. Вчера си купих едни толкова хубави круши, но бяха малко зеленички и си направих фреш. Беше приятен. Точно така. Значи, плодовете трябва да са зрели, задължително, и трябва да са местни. Най-добрите плодове са от нашата градина, която е тук, до нас, на място, или от градината на приятелите ни.
Това е. Добре, зеленчуците също не всички зеленчуци, доколкото знам. Картофи не може. Пащернака е много също богат на нишестета. Да, така е, защото в ГАПС се опитваме да се справим с проблем с храносмилателната система. И трябва да сме много внимателни със своята храносмилателна система. Всички храни, които са трудни за смилане, трябва да бъдат премахнати от диетата. А нишестето, всъщност, скорбялата е много трудна за преработване. И в повечето случаи, когато човек е здрав, дори здрав човек не може да смели нишестето. Но пък можем тиквички, можем моркови, можем силно зеленолистни, патладжани, чушки. Добре, имаме какво да ядем. Но нещо искам да попитам, което българина сега, който ни гледа, сигурно си казва, ма как без хляб? Хляба на българската трапеза е на особена почет. И почти задължително на трапезата ни той присъства. А тук говорим за това, че не трябва да има зърнени, дори и без глутенови. Какво можем да направим? В ГАПС ние си правим свой собствен хляб, но вместо брашно използваме ядки, смлени ядки, семена. Тоест брашно от ядки и семена. Точно така, да. Вместо традиционното брашно. И това е много вкусно и лесно за приготвяне брашно. Ще ми е интересно да видя рецепти, защото разбрах, че и пици могат да се правят. Всичко всъщност може да се прави с това брашно. Но сега да, ето всъщност това показват колегите как се случва, как се прави. Най-много сложно, доколкото разбрах. Яйчица ще се сложат. Какво се слага освен брашното от ядки и семена? Да, ето виждаме всъщност яйце. Има три съставки всъщност. Яйца, въпросното брашно от семена и ядки и мазнина. Може да бъде масло, може да бъде сметана или мазнина от агнешко, свинска мас, животинска мазнина. До това специално ще стигнем и искам много да говорим. Миксира се и предполагам, да, ето тук ще го изсипат сега в тавичка, в която ще се опече. Аз обещах на зрителите, че и ще покажем нещо вкусничко, направено, съобразявайки се с ГАП палачинки. Кой не обича палачинки? В кухнята ни чака редакторката ми Инес, така че ако искате да отидем при нея, тя е на ГАПС вече трета седмица. И сега ще ни каже какво ще направи Инесче. Вече говорихте за брашното. Ние ще използваме сурови бадеми, сурови, също така слънчогледови семки и яйца. Палачинките, които ще направим, със сигурност не са по-лоши и дори много по-вкусни понякога от палачинките. Да. Добра комбинация ли е избрала, Инес? Добре. Правила ли си ги? А, добре. Това, което е най-сложното, е да направим така наречено, в което слагаме, да кажем, половин шепа бадеми. Чакай, и сега ще дойда до теб. Само извиняйте, защото имаш някакъв проблем с микрофона и нещо. Еми, чуваме ли? Ти без това ще бръмчиш сега, така че няма да се чуваме. Добре, ще се смелят сега като брашно. Повече време ли отнема да се изпекат, когато са от семена, не от брашно? Да се има малко в тази, не, същото време отнема. Не, не. Същото време. Аз предполагам, че аз много обичам ядки и семена, предполагам, че ще е много вкусно, наистина. I really like this and I guess it will be really tasty. Ще потекзим да. Трябва да сложи яйца всъщност и така. Може в блендера още да сложи яйцата. Това ще ни е голямо количество в момента от ядките и зърната. Тя си ги прави по този начин и сега си ги прави. И нещо ти, защо реши да минеш на ГАПС? Why did you decide to go on GAPS? 18 weeks ago, I на себе си. Така. И по този начин с един по-здравословен начин на живот. Запознавайки се с плюсовете на ГАПС, нямаше как в този мой по-здравословен живот да не се доверя и да се възползвам
от тези плюсове, за които вие и до сега говорихте. Така е, усети ли ефект? Още след първите дни, да ти кажа. Наистина ли? Да, наистина. Ако в началото човек си мисли, че няма никакви проблеми с черва и въобще така, няколко дни след като вече си бил на този режим, усещаш какво всъщност означава здрав организъм и такава здрава система. Еха! Защото, да кажем, най-сериозният проблем, който разбрах след това, че съм го имал, е, че не можех да смилам храната по начина, по който трябва. Най-вече това го забелязах чрез ябълките. Чрез ябълките ли? Да. Парченцата не смелени ябълки. А, парченцата на смляна храна. Така. Я да те видя сега. Колко яйца ще сложиш? На какво количество? Аз поне най-добре. Четири яйца? Няма ли да е много на това, което направи тук? Три супени лъжици от смелените бадеми заедно с... И три ледови стенки и 4 яйца е оптималното. Добре, щом казвате толкова. Но моята рецепта си е с 4 яйца, поради проста причина, че стават много по-леки, по-пухкави, по-като истински палачинки. Разбиването си е съвсем по нормалния стандартен начин. Аз го правя на ръка, разбира се, може и в блендера, както преди малко видяхме. Нещо след това овкусяваш ли ги? Можем ли нещо сладичко според Габс Мед? Можем ли да сложим малко на палачинките, защото сладкото, рафинираните захари и сладката не са добре? Да, можете да си слагате масло и мед, или пък сметана и мед. Можете също да си правите собствено сладко. За да го направите, имате замразени горски плодове. И както са замразени, ги блендирате с мед. И това е вашето сладко за палачинките. Така че това са сурови всъщност плодове, които са блендирани с мед и можете да си слагате на палачинките директно. Това ми хареса. Ай, лайк, много да. Вкусно и също съм много направя. Айде и нещо сега мазнина, каква ще сложиш? Използвам кокосово масло. Добре. Като не слагам някаква голяма бучка. Добър вариант ли е кокосовото масло? Да, точно така. Добър вариант. Всъщност от растителните масла, ние след малко ще говорим за мазнините, но само да кажем от растителните, май само кокосовото и палмовото масло бяха подходящи. По принцип всички масла за готвене, които са на растителна основа, са абсолютно изключени от диетата. Да, да. Защото те идват от растения. И растенията са с много крехка структура. Те съдържат ненаситени мазнини. И много лесно се разрушават от кислорода, от нагряване. И за това майката природа всъщност много внимателно ги нагрява вътре в самите ядки и семена. Да. И в растенията. Но ние ги носим всички неща в големите фабрики и ги подлагаме на топлинна обработка, на кислород, на химикали и така с всички готови олио, всеки вид олио за готвяне всъщност е много вредно. Те могат да причинят всякакви болести, като рак, сърдечно-съдови и умствени заболявания и така нататък. Не трябва да се храним с такъв тип мазнини. Можем да готвим, да нагряваме животински мазнини. След малко за това, но тук Инес използва кокосово. Това е едно от много, много малкото растителни мазнини, които могат да се загряват. Точно така, да. То е добро. Да търпят термична преработка. Айде, Инес, че не ти ли е трудно да правиш габс диетата, защото знам колко работа има в редакцията. Не е ли проблем за теб? В началото всеки човек си мисли, това е невъзможно да се получи, нямам никакво време. Решаваш, опитваш и като усетиш вече ефекта, няма подуване, самата ти се чувстваш много по-тонизирана, усещаш как токсините излизат от теб. Разбираш какъв е смисъла, колко по-добре се чувстваш, по-жизнен и няма как. Не това само дамската чанта, трябва да си носиш, да си само правиш бульони. Само да кажете, като теб не те познават сега и гостите ни, но ти изглеждаш много добре. Наистина е така. Резултатите се виждат и на външния ти вид. Чакай, не е ли рано?
Не я обръщаш. Не я обръщам. Още мога и сега да я обърна, но още... Добре, ти докато, докато изпичаш палачинката, искам за протеините да, да поговорим. Кои са добрите протеини според ГАПС и кои трябва да избягваме? Защо? Това е много добър въпрос. Всякакво месо и трябва да е прясно или замразено. Всякаква риба, прясна или замразена. Това са много важна част от диетата ГАПС. И ние правим от тях бульон, домашен бульон, по традиционния начин. Тоест, взимаме костите, месото около костите и наливаме вода в тенджерата, слагаме ги. Сега за това още ще попитам за бульоните, защото те са много съществена част, но към, казахме, риба, месо и яйцата са разрешени протеини в ГАПС. Те са прекрасна храна. След рекламата ще дадем рецепта точно за този бульон, който е 3-1. Той лекува червата ни, унищожава паразитите и всъщност помага за това да се заселят там полезните бактерии. И е вкусен, каза нашето момиче. Ти намираш ли си от органични животни? Правя всичко възможно, не само кокали, и месо. И месо. Добре, и нещо искам да опитам тази палачинка. Продължаваме след рекламата. Днес на гости ни е доктор Наташа Кембъл Макбрайт. Представяме ви нейната ГАПС диета, станала световно известна, помагаща да се справим с заболявания като аутизъм, дислексия, диспресия, шизофрения, дислексия, дефицит на внимание, всевъзможни автоимунни заболявания. Прочитам ги от книгата, но те наистина са много. Само да кажа, че говорим за конкретните хранителни вещества, протеини, въглехидрати, хидрати преди маничко, сега ще заговорим и за мазнините, но нашата Инес прави едни палачинки, които отговарят на изискванията на ГАПС. Идвам само за да опитам палачинките, защото видях, че вече мяташ поредната, Инес. И веднага послушах да ги намажи отгоре с кокосово масло. Да, доктор Макбрайт каза с масълце или меж нямаме с кокосово брашно в случая или с малко мед. Кокосово масло, да. Аз сега ще опитам. Да. Палачинката, нека само кажем, от тези семена, смляни като брашно и няколко яйца. Добър. Харесва. Нещо от кокосовото масло за мириса на масълце е много вкусно. Радвам на кокос, се, искам да кажа, на масълце. Чела съм, че може да се слагат и различни видове зеленчуци, да се правят други вариации, но за това... Доктор Макбрайт каза, че можем да сложим мед, но в никакъв случай кленов сироп, защото е преработен, питах е по време на рекламата. Но с кокосовото масло... Мед можем да сложим колкото си искаме. И този вид сладко домашно, което тя каза, замръзени плодове, пасирани с мед, става фантастично. Оставам те, запазим една палачинка. Аз се връщам, за да поговорим за бульоните. Костни и местни бульони, много широко застъпени в ГАПС диетата. Защо? Как се правят? И как трябва да ги приемаме, за да има максимално голям ефект? Домашния бульон от месо всъщност ни дава най-необходимия изграждащ материал, с който да запечатаме и да излекуваме своята чревна стена. Защото нашите клетки, които изграждат чревната стена, са направени от същия вид материал, както това, което се съдържа в бульона. И най-добрият бульон всъщност го правим от едно хубаво парче месо с коста. Трябва да има кост. С всичките стави, с кожата на животното също. Примерно при прасетата може кръчетата да се използва. От главата, мазнината, маста. Тоест, нас не ни интересува чистото месо, мускулно, което е както в пържолата, примерно. Това не е месото, за което говорим. Нас ни интересуват тези съединителни тъкани. Сухожилията около ставите, които са тези колагеновите. Точно така. Трябва да се готви така бульона. 2-3 часа се вари. Да. И след това всички тези меки тъкани около коста също ги ядат.
ядем. Изкарваме и костния мозък, разрушаваме костите, изкарваме костния мозък и него го ядем. Можем да го вкараме обратно в бульона и да го смесим. И можем да си сложим зеленчуци и да сготвим една супа с този бульон. Също така всичкото месо и по-желатинастата маса от месото се слага също в супата. И това е най-здравословното ястие за всеки един човек. Виждаме в момента как се приготвя такъв бульон. Всъщност, казахме задължително коста, голямата кост. Можем да помолим да ни е в месарницата да ни я разчупат, за да можем да извадим костния мозък. Към нея да има месо, да има ставите, сухожилията. Тук видях, че има малко черен пипер сложен на дъното на съда. Да, т.е. можем някаква подправка. Сол, пипер, можем да слагаме. Да, зелени подправки можем. Ето го мозъка, тук виждаме в костите. Варим дълго продължително бульона. Два часа. Два до три часа би трябвало да е достатъчно. Разбрах, че е много добре към бульона да се, да се прибави жълтък, така ли е? За да има максимален ефект. След като направите бульона, може да го държите в хладилник примерно до една седмица. Да. Всеки път, като сте гладни, си изваждате по чаша от бульона, затопляте и можете вътре да добавите яйце. Също така сметана може да се добави. Може малко от кисловото зеле една лъжица да се сложи. Чесън, някакви зелени подправки. Тоест да го вкусим. И тогава си имате готово ястие. И то е много здравословно и хранително, и добро за нашата храносмилателна система. Колкото повече чаш и бульон изпива детето всеки ден, толкова по-бързо ще се възстанови. Тоест ние задължително трябва да пием бульона, но понеже виждам какво голямо количество се прави, от него можем да си направим, както казахме, и някаква друга супа, ако искаме, или някакво друго ястие. Аз си спомням какво каза майката в видеото в началото, че разбрала, че детето е гладно, когато започнало да пие такъв бульон от кости. Точно така е, да. Добре, видяхме как се случва бульона. Сега към една много щекотлива, много противоречива тема, тази за мазнините. Малко казахме в кухнята, но сега ми се ще повече. Кои са полезните, кои са вредните мазнини? Единствените добри мазнини са тези, които ни е дала майката природа. Животинските мазнини са устойчиви, стабилни и в тяхната химична структура всъщност тя е същата като на тази, от която се състои нашето тяло. Те се храносмилват, усвояват добре и 99% от цялата консумация на мазнини трябва да идва от животински мазнини. Тоест, растенията също съдържат мазнини. Но ние трябва да ги консумираме в прясна форма. Когато ядем, примерно, ядки, слънчоглед, марули, плодове зеленчуци, всички тези масла и мазнини ги добиваме в тяхната естествена форма. Както тук сложихме семки в брашното, но не и олио, извлечено от семките. Точно така, защото това е достатъчно за човешкото тяло. Човешкото тяло няма нужда от много такива растителни масла. Това, от което имаме нужда обаче, в голямо количество са животинските мазнини. Защото ако извадите от човешкото тяло цялата вода, сухата субстанция е 50% протеин, 50% мазнини. Половината човешко тяло се състои от мазнини, реално. И структурата на тези мазнини е същата, както в животинските мазнини. От агнешко, свинско, говеждо, гъше и патешко месо. Не се променя химичния им състав при термична обработка, така че един лесен начин, можем да кажем на зрителите, тук мисля, че виждаме точно това. Когато печем някакво месо, да речем, тук май беше патешко, не видях колеги, патешкото е доста мазно месо, отделят доста мазнина, можем да я прецедим, да я сложим в хладилника и да я ползваме когато готвим. Това е един лесен начин, въпреки че
У нас се продава и свинска маса по магазините, която е прекрасна за готвене, с която са готвили нашите баби, маслото. Точно така, това е добре. Просто се върнете към това, което вашите баби и дядовци са хранили, това, което са правили. Те всичко са си знаели. Не знам защо решихме, че трябва да сме толкова модерни в един момент и да загърбим цялата тая мъдрост, но ето сега лека по лека се връщаме към нея. Ето това, което казах, отделянето на мазнината. Един безплатен, лесен начин. Хем си хапваме вкусно нещо, хем остава мазнина, която може да се използва. Да, малко несръчно беше пресипана в буркана, но няма значение. Живеем в един свят, в който има истерия, фобия към холестерола, в която ни вкараха твоите колеги. Така, а в момента предлагаме една висококолестеролна диета. През 1953 година е била създадена една хипотеза в Америка, че има връзка между холестерола и мазнините и сърдечно-съдовите заболявания. Но хипотеза не означава истина. Трябва първо да бъде доказана. Няма други подобни хипотези, които толкова много да са били прокламирани в целия свят. Колкото повече са работили учените по тази хипотеза обаче, толкова повече са доказвали, че тя е абсолютно погрешна. Но докато науката е работила по тази хипотеза, много мощно и влиятелно политическа машина се създава на планетата, базирана на изцяло на тази хипотеза. Кой е той човек, който вади на бял свят тази хипотеза и защо такова безумие? Един учен, наречен Ансел Кийс, в една малка лаборатория, той създава тази хипотеза. Фармацевтичната индустрия изкарва... А ние казваме, че въобще не я доказва. Просто си остава като хипотеза. Да, точно така. Просто една идея. Но тъй като американското правителство я поема, трябва да има потвърждение. Да вкарва пари в нея, вкарва я в медиите. И в крайна сметка всички я приемат вече като истина. А този учен е използвал един погрешен подход в науката, за да подкрепи въпросната хипотеза. Той е лъгал един вид. Той е събирал информация от 22 различни държави за това колко мазнини консумират хората и какво е нивото на сърдечно-съдови заболявания. И той е свързал, отбелязал в кои държави има високо ниво на корелация между тези феномени. И всъщност, накрая, като ги е свързал в една права линия, е задържал само информацията от тези държави, които са пасвали в картина. От 22 колко са? Out of 22, how many countries he used? Първоначално имало 22 държави. Той използва само някаква малка част. 6 държави всъщност са останали в проучването. Всички останали държави и точици, които той е сложил на картата, всъщност са били изтрити. Съвсем друга причина в тези 6 държави за високото ниво на сърдечно-съдови заболявания, но на него му е било удобно. Да, защото причината за такива заболявания на сърцето са рафинираните храни, обработените храни. Като захар, растителните масла, всички химикали в храната и преработените въглехидрати. Лесно е доказал хипотезата си, доказал в кавички, разбира се. Вие казвате нещо много любопитно, че така може да докажете хипотезата, че акнето има връзка с притежанието на сешоар. Може всяко едно нещо да докажете така. Но примерно, можем да кажем, че сърдечните заболявания се причиняват от гледането на телевизия. Боже, опази! Така че, примерно, събираме си информация от възможно най-голям брой държави, колко хора гледат телевизия, колко страдат от такива сърдечни заболявания. И след това слагаме една вертикала за сърдечните заболявания, хоризонталата с телевизията и свързваме точиците. И обаче запазваме само тези точки, при които
кривата върви нагоре. И всичко останало го изтриваме. Много е лесно. Ето, доказахме, че нали, гледането на телевизия прави... За съжаление, обаче и до ден днешен, когато в изследванията на един пациент холестерола е висок, лекарите се ужасяват и казват, че веднага трябва да се спрат храните богати на мазнини, животинските, слагат пациента на диета, която дават лекарства, статини, неща, които... Няма смисъл да коментираме, за съжаление, точно обратния ефект се постига. Това е защото има едно такова политическо и финансово лобби, което управлява целия свят и изкарва огромни печалби от тази конкретна идея. Цялата фармацевтична индустрия изкарва милиарди от това. Хранителната индустрия също. А правителствата си изкарват пари по този начин. Медицинската индустрия също изкарва милиони. Така че модерната наука вече има доказателства, че това е погрешна идея, но тази машина все повече усилва пропагандата в нейна полза. Защото имат какво да загубят. И то много. Холестерол е едно от най-важните неща за човешкото тяло. Една от най-важните молекули в тялото. И вашият холестерол в кръвта не идва от храната. Нашия черен дроб има начин да произвежда холестерол. И именно черния дроб поддържа нашето ниво на холестерол в кръвта. Холестерол всъщност е най-важният целебен елемент в тялото ни. Няма такава увреда в организма, която да не може да бъде възстановена чрез холестерола. И ако сте под стрес, или имате труден живот, имали сте примерно операция наскоро, или сте били на заболекар, или сте се наранили по някакъв начин, това трябва да бъде излекувано. За да го излекуваме, ви трябва холестерол. И така тези места, които са увредени, викат, дават сигнал на черния дроб, че имат нужда от холестерол. И той се произвежда от черния дроб, и го вкарва в кръвообращението, за да достигне до увредените места. Така че нормално е да имате високо ниво на холестерол в кръвта. Това, което препоръчвам на хората, е да не спробват да опитват с тестове своя кръвен холестерол, да не си го тестват. Каквото и да е нивото на холестерола в кръвта ви в момента, то е правилното за вас. Не искате да се бъркате в това. Прегръщам ви заради това, но да си оставим тази тема, защото е много интересна. Знам, че съвсем скоро книгата ви за сърдечно-съдовите заболявания ще бъде преведена на български, така че много ще се радвам да направим още една тема. Сега, тъй като говорим за ГАПС, свършва времето ни, искам да попитам накрая колко време след като човек е на ГАПС диетата, може да види резултатите, може да се каже, че е излекувал червата си. Повечето хора виждат резултатите само седмици след като са започнали диетата. Буквално седмици. Мигрените изчезват, акнето изчезва, предменструалния синдром, аутистичните деца започват да имат контакт с очите. Добре, виждаме веднага резултатите. А колко време трябва да продължим, за да сме сигурни, че сме стигнали до максимално добри резултати и сме излекували имунитета през червата? Повечето хора трябва да го следват в продължение на 2 години. Да. Две години. А по-тежките, най-тежките случаи вече трябва и по-дълго да продължат. Когато говорим за крайно тежки случаи, тогава до живот се следва тази диета. Много ми беше интересно и много благодаря. Не казахме всичко. Излизането също е важно от диета по определена схема. Чухме, майката разказваше, вкарването на определени храни, следене на реакциите на организма, но доста неща има около тази диета. Опитахме се да кажем основните на зрителите. Много, много благодаря за това гостуване. Продължаваме след рекламата.